Здравейте, приятели! Днес ние от ВС Спорт искаме да ви представим един интересен продукт. Това е една чанта, изработена от непромокаем материал, която може да използвате за вашата триколка, вашата тротинетка, вашия велосипед. Чантата също е снабдена и с непромокаеми ципови, които ще защитят вашите вещи при лошо време. Има светлоотразителни стикери, които ще позволят да ви забелязват отдалече. За чантата не са ви необходими никакви специални инструменти за поставяне. Тя разполага с регулируеми през рамки с велкро залепване. Много лесно може да се постави на кормилото. Наистина един доста интересен и полезен продукт за вас. Вътре чантата има няколко отделения, където може да поставите вашите вещи, телефон, портфел и общо след всичко каквото се сетите. Продуктът наистина е страхотен. За повече информация в описанието.